Внимание! Историята, която ще чуете, не е за хора със слаби нерви. Това е разказ за един от най-зловещите случаи в българската криминална история. История, в която убийството не е краят, а само началото. През октомври 2002 година жителите на Добрич започват да се оплакват от непоносима миризма, идваща от апартамент в панелен блок. Когато полицията разбива вратата, ги посреща ужасяваща гледка в апартамента с разпилени човешки останки, част от които във фризера и тенджерата на печката. Разследването установява, че собственикът на жилището Георги Нейков е убил свой близък познат след скандал. Нейков не просто убил жертвата си, той я е разчленил, съхранил частите в хладилника, а останалото е опитал да сготви. Да, точно така. Според свидетелствата в тенджерата е открито месо, за което се предполага, че е човешко. Разследващите подозират канибализъм, но поради липса на достатъчно ДНК доказателства, Георги не е обвинен в това. Георги Нейков е описан от съседите си като спокоен, но странен, затворен тип, с параноидни наклонности. Психиатричната експертиза го признава за вменяем, макар и с отклонения. В съда той не показва разкаяние, само мълчание. Нейков получава доживотна присъда без право на замяна. В затвора не общува с никого. Тялото на жертвата така и не е върнато изцяло на близките, част от него завинаги остава студените фризери на криминалистиката. Случаят на Георги Нейков остава един от най-зловещите в българската история. Извратен ум, разложена съвест и миризма, която няма да се забрави. Това беше историята на канибала от Добрич. Ако искаш още истински криминални истории, абонирай се.